И здравейте, кинонърдове, аз съм Иви и добре дошли в YouTube каналът ми, в който си говорим за филми, сериали, анимации и комикси. В днешния клип стартирам поредицата за Аватар, легендата за Кора, в която ще направя различни клипчета, в които ще говоря за злодеите на Кора от първи до четвърти сезон. Ще минем през Еймон, през Уналак, през Сахир и през Ковира. Ще представя тяхната история, техните мотивации и тяхната цел, идеология, философия, каквото имат да ни представят. И направо нека да започваме с въведението какво е Кора и след това ще започнем с Еймон. Хайде! Легендата за Кора представлява 70 години от събитията от Аватар, последния повелител на въздуха. Анг вече е умрял и се е превъплатил духа на Аватара се е преродил в Кора. Кора, тя е от южното водно племе, откъдето е Катара, и тя е овладяла земята, водата и огъня, и единият елемент, който не е овладяла, това е въздуха. И всъщност иска от Тензин е най-малкият син на Анг, да я обучи, но той я отказва първоначално, тъй като в Републик Сити има един проблем, с който той и другите съветници на града трябва да се справят с него. Републик Сити, това е столицата на Обединените нации, това е създаден от Зуко и от Анг, където повелители и неповелители и повелители от четирите елемента живеят в хармония един с друг. И общо взето в Републик Сити са се появили едни революционери, една организация, която се наричат Равните, ако на български мога да кажа така. И те са против повелителите като цяло. Те не са повелители и мразят повелителите, и начало с тази организация всъщност е Еймон, за който в този епизод си говорим за него. Общо взето това е горе-долу от въведението за Кора. Няма да наблягам много за сюжета. Няма да ви говоря за Кора, защото в този епизод сме наблегнали за злодеите и за тяхната история. Така че хайде да ви представя кой всъщност е Еймон. Еймон се появява в първи сезон и Кора се изправя срещу първия си злодей. Той се представя като... той всъщност е лидера на тази революционна организация, която е против повелителите, и всъщност той има способността да взима повелителството на повелителите завинаги. В смисъл, прави специална техника и им взима силите, и всъщност неговата цел е всички да бъдат равни, защото вярва, че всъщност историята, която представя пред хората, тези, които го следват, е, че като е бил малък, селото му било нападнато от повелителите на огъня и са убили баща му, и всъщност той като се е изправил пред този повелител на огъня, който убил баща му оставил белег и затова носи маска. Но се оказва, че всичко това е лъжа, и всъщност той се оказва, че от северното водно племе и те също така кръвта, повелител на кръвта е. Както помним, Катара е първата повелителка на кръвта. И всъщност истинската му история е, че той като всъщност баща му е един престъпник, който му забравих името, за жалост. Ще напиша името отгоре. И той всъщност е бил повелител на кръвта, но само че е злоупотребявал с това и е бил осъден, но успял да избяга. И така е отишъл в северното водно племе, намерил си жена, и така са му се родили двама сина. Толрак, който е съветник всъщност на Републик Сити, и Ноатак, който всъщност е
Еймон, истинското име на Еймон е Ноатак. И двамата са повелители на водата. Баща им го вижда това и започва всъщност да ги обучава да бъдат, нали, добри повелители и всъщност искат да овладеят повелителството на кръвта като него с цел всъщност той да си отмъсти на Републик Сити и всъщност това Ноатак го вижда, защото баща му е доста безкруполен в опитите си да го обучи, и брат му и всъщност вижда, че брат му Толрак не се справя толкова добре колкото Ноатак и се държи малко така по-грубо, бащата се държи по-грубо с по-малкия син Толрак и това не му харесва на Ноатак и всъщност той решава да се изпълчи срещу баща му и всъщност се бие с него, побеждава го. Нали, не го убива, но го побеждава и кара брат си Толрак да тръгне с него. Толрак отказва и всъщност Ноатак си продължава по пътя. И години по-късно го виждаме като Еймон. И всъщност през тези години, когато той отсъствал, всъщност е придобил способността да отнема повелителството, като всъщност чрез повелителството на кръвта, защото той я владее, може да блокираш в човека две чакри, за които отговарят, мисля, че мисловната и енергийната чакра отговарят за повелителството и той така по този начин успява да блокира чакрите и хората си се сбогуват с повелителството си за винаги. И всъщност тук идва момента, че той води революционната си група, нали, равните, всъщност ги лъже, че той не е повелител, а всъщност иска всички да са равни, защото, нали, семейството му било убито от повелителите, но всъщност се оказва, че не е вярно. И тук стига момента, в който се питаме, добре, каква е истинската му мотивация, защо се е стигнало до тук всъщност да иска нали, хората да са равни, нали, без повелителски способности, но ако той премахне повелителските способности на хората, всъщност той остава единствения, който ще може, който остава да бъде повелител на водата и не на огъня, на кръвта. И това не се ли превръща все едно, той иска да господства, той да управлява света, а неговата уж мотивация пред хората е, че просто иска всички да са равни, но то всъщност няма да са равни, като той ще бъде единствения повелител. Демек, има нещо скрито зад мотивите му и не можем, поне аз не мога да разбера какво е. Нали, казва, че всъщност той вярва, че повелителството и аватара като цяло, това е коренът на злото и на всички къвки в света, което от една гледна точка, ако го погледнеш, наистина има хора, които злоупотребяват с силата. Със силата си, както в Спайдърмен е казано, с великата сила идва и голямата отговорност. И много хора нямат тази отговорност и по-скоро трябва да бъде контролирано. Но за да бъде контролирано, трябва да има свестни, съвестни, така властвуващи, да кажем, нали, тези, които са в контрол, да имат морално съвършенство. Друга мотивация, която не мотивация, всъщност причина, за която той казва, че иска, нали, хората да са равни, защото още от миналото му е видял, че брат му е по-слаб от него, е видял как баща му се държи с него, че щом е по-слаб от него, нали, един вид не заслужава да бъде обучаван, като цяло не заслужава да бъде с добро отношение, нали, бащата да се държи добре с сина. И това по някакъв начин го е ядосало и е тръгнал по пътя на... То пак е пътя на омразата, пак тръгваш по един път на омраза, че ти искаш, нали, всички да са равни, но това малко или не е лицемерство, защото кой ще ти вземе на тебе силата? Ти ще дадеш на аватара да ти вземе силата, но аватара ще остане със сила. Ти искаш да му вземеш, всъщност той иска да вземе на аватара силата на Кора, но той ще остане с цялата сила. Той ще пак няма равенство и той малко си противоречи. Затова за Еймон аз го харесвам като добре нарисуван персонаж, нали,
обективно добре направен герой, но мотивите му и самия характер не ми достига. В смисъл, не разбирам на истинската му цел, истинската му мотивация, щом иска всички да са равни, защото той ще остане този, който ще има силата. Може да го прави за брат си, което се съмнявам, защото той не е говорил с брат на толкова много години. Той самия му брат Олрак накрая разбра, че Еймон му е брат, че е Ноатак. Не мисля, че толкова иска и ако вярва всъщност, че проблема на хората като цяло е в повелителите, не мисля, че той би искал самия той да е повелител, защото наистина става много противоречиво. И затова започваме с него да го представя, нали, като герой и да видим всъщност, да ви попитам всъщност каква е истинската му мотивация. Защото аз много не я разбирам. Разбирам я до една степен, нали, че иска всички да са равни, както пак нали, разтягам в ума и пак го обяснявам, но не разбирам защо той ще остане този с силата. Имам предвид с повелителството. Само той по тази негова логика, той само ще остане. И това пак е един вид, по-скоро иска да бъде тиранин, иска да бъде този, който командва, всъщност лъже като цяло. И хората, и неговата идеология, това, което искам да извлечеме всъщност от него, е, че неговата идеология не е довършена от него самият. Има нещо липсващо зрънце в неговата мисъл, в която просто не конструктира по някакъв начин цялата картина, защото ако, примерно, той намери, каже, нали, аз ще намеря начин да си махна силата, след като взема вашите повелителски способности, за да всички да сме равни, тогава ще го разбера. Наистина ще му кажа, Вала, подкрепям те, наистина. Но проблема му е, че всъщност той си иска властта за него си. И по този начин, ако като малък е представен като добър, защото наистина като малък виждаме, че защитава брат си, не иска да използва повелителството на огъня, трудно му е, нали, да угажда на баща си и всъщност се противопоставя. Виждаме, че той всъщност, нали, е добър, нали, противопоставя се на баща си, му казва не искам повече. И изведнъж всичко се размива, всичко се променя и той използва повелителството на кръвта, за да може да отнема повелителството на другите. Но за каква цел? Той като малък не е представен като, нали, злодей. Някъде в развиването след баща му се е случило нещо, което го е накарало аз ще, нали, владея всичко и ще взема на всеки повелител, защото повелителството е проблема на света, нали, на хората. Щом е проблема, окей, ти намери начин да си махнеш твоето повелителство след това, а не да махаш на всички повелителството и ти да останеш, нали, господаря. Точно за това не харесвам самия злодей в първи сезон. Като негова мотивация не ми е достатъчна за тези, които са го написали нещо, или те не са го донаписали, или нарочно са го направили по този начин да си противоречи. Но тъй като, нали, доста често нашите действия и нашата мотивация е задействана подсъзнателно, да кажем, от детството. Нали? Ние правим това, което правим заради, да кажем, някакви травми, заради някакви навици, които сме си изградили още от детство. Те може да ни саботират, може да ни помагат, все тая. Но като малък той се опълчва на баща си и показва, че това не е редно. И изведнъж той се променя в негативна посока, което аз не разбирам. Ако беше гаден и, нали, беше казал на баща му, да, супер, аз ще стана повелител на кръвта и ще отмъстя на Републик Сити и, нали, още от малък да го видим, че той става, нали, злодей. А всъщност ние видяхме като малък, че той се противопоставя. Затова този злодей не ми е един от любимите, защото не оформя цялата картина,
не ми е достатъчно неговата мотивация, така че ако трябва да ги слагам, нали, по класация, кой е най-добрият злодей на Кора, със сигурност него го слагам на 4-то място и общо взето толкова за него. Това е, което трябва да знаете и това, което аз не разбирам моята интерпретация за неговите действия. Това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Представих ви историята на Еймон, представих ви защо не одобрявам неговата идеология, защо не я разбирам като цялостно, защо прави нещата, които прави. И ще се радвам да направим като дискусия долу в коментарите. Може да напишете вашата интерпретация за неговите действия, дали го харесвате като злодей и ще се видим в следващите клипчета за следващите злодеи на Кора. Така че може да харесате клипа, да се абонирате и да пишете долу в коментарите. До следващия кадър. Чао!